Това е третата част на предаването извън шаблона. Продължаваме с темата от предишния път, с нейната втора част. В студиото сме само с Пело Кръстев. Какво става с света, на къде вървят децата? Ако трябва да попитаме какво мислят обикновените хора, които се разхождат по улиците, които пазаруват, така наистина хората от народа, ще кажат, че нещата всъщност не са добре. И винаги, когато има промяна, хората не приемат добре промяната, понякога даже тя да е добра. Аз не съм сигурен, че тази промяна е добра. И моето мнение е, че ние отиваме, развитието е циклично, спираловидно, към ново IT. IT на информационните технологии, за някои зрители да го обясна, средновековие. Средновековието, където ще живеем в някакъв феодализъм, където културата всичко ще бъде режисирано, цензурирано с информационните технологии, ще се знае хората как мислят, как разсъждават, ще може да им се внушават такива неща и че ще бъдат контролирани всички инакомислещи. И този период ще започне след около 8-10 години и ще приключи след 30-50 години. Така се води от известните цикли на Кондратиев, които съм изследвал. Писал съм там и математически модели за тях. Вие попитахте какво ще стане за децата. Много пъти са се опитвали социалисти, троцкисти. Опитвала се католическата църква, правил експерименти, децата да не ги отглежда семейството, децата да бъдат създавани от секс, естествено, не инвитро, и после тези деца да бъдат отглеждани от държавата. Ако напишат в интернет комуни, Парагвай, с тези ключови думи, ще прочетат, че католическата църква е финансирала такива комуни преди 200 години в Парагвай, където е съществувал един социализъм. В този социализъм е имало двойки мъже и жени, но никой не е можел, не е имал власт върху децата си, върху властта. Властта върху децата е била на комуната. По този начин децата не са привързани към родителите си. Родителите нямат отношение към децата. Това се създава по-късно, нали, така нататък. И всъщност комуната управлява децата. Същото нещо са направили болшевиките след Октомврийската революция с декрета секси, сексуална революция, също може да се прочете. Има много филми качени. Жените е трябвало да се регистрират в местните съвети, всички над 19 години, който иска да ги познае, използвам библейския секс също, текст, нали, термин е това, познаване, също се регистрира. От този разврат се получават деца, които са отглеждани в държавни детски домове. И всъщност това са хората, които са били изключително предани на съветската власт. В Османската империя е правен друг опит, който е даже по-успешен. Това е еничери, еничиляк, еничери. Еничерите са взимани на една възраст, която е съзнателна, 8-10 години, и са били възпитавани. Те също, нали, са откъснати от родителите си, но имали са спомени за своето семейство. Даже някои еничери са си запазвали религията. Много красив разказ на срещата на двама еничери християни, пашата на София Пловдив, е турски паша на Любен Каравелов. Съветва, нали, всички българи да го има го в интернет, да го прочетат. Прочита се за малко, описва това време. Така че при бъдещето поощряват се самотни майки, докато преди да си, вие сте млад човек, но по мое време да си самотна майка. А малко преди мен, да кажа 7-8 години, контролираха и момичетата в училище. Два пъти годишно ги контролираха в лекарския кабинет дали имат контакт. Цел да ги запазят, да ги дадат на семейство, да държавата да възпитават деца. Ето тези концепции са на децата. Децата все по-малко ще бъдат деца на родителите си, те ще бъдат повече деца на системата, на световния елит. Подобно е между Звездни войни, точно тези войници, облечените в бяло с шлемовете, както служаха на империята, така те ще служат на държавата и тези деца ще бъдат много по-жестоки. Ако сега има протести, да кажем истински, което е илюзия, и трябва хората от МВР или от някакви там специализирани части да разпръстат тези протести, това са хора с родители. Ако ме погледне някой млад човек, ще каже, това е като баща ми. Ако погледне някой като това, ще каже, би, това е като мен, това е като брат ми. И на него ще му бъде много по-трудно да бъде жесток. Но тези, които са отгледани от държавата, възпитани от държавата, то от световната държава, не от нашата държава, ще бъдат изключително жестоки. Те ще просто ще бъдат нещо много страшно.
Такива теории имало, дано това нещо не успее, дано не съм прав пророк, но виждам, нали, че всичко се прави да се разруши семейството, а семейството се държи на някаква химия. Световен аспект го говори. Да приканим нашите зрители, че и те могат да бъдат част от предаването извън на шаблона, като влезнат на Фейсбука страницата на телевизия СКАТ, както и групата, която е посветена на предаването. Там може да задавате вашите въпроси. Говорим си за семейството. А какво става с традиционните ценности, които са безспорно много важна част, а всякаква пропаганда се опитва да я унищожи? Еми, сега какво да ви кажа? Значи, ако разбера въпроса ви, има и нетрадиционни ценности, сега се налагат. Сега в момента последните години е диктатурата на малцинствата. Тя се използва да се унищожи мнозинството, използва се да се унищожи средната класа. И ако вие пак не сте изучавали тези неща, нали, те са сега, въпреки че са лоши теории, винаги мога да оборя всеки, е полезно да се знае до някъде. Основният враг на болшевиките и на революционерите не са Ротшилдите. Ленин, Сталин никога не са говорили против тях. Напротив, те са помагали на Съветския съюз. Основният враг е бил еснафа, средната класа. Човека, който прави банички, човека, който има автосервис, човека, който монтира някакви устройства, човека, който прави покриви, който е независим от държавата. Това е основният враг. При социализма, не знам вие дали знаете, кажете, нямахме право да имаме пикапи, камиончета и бусове. Защото това се водеше средство за производство, което водеше на експлоатация от човек до човек. А всъщност над 90% до 99%, проверете в Уикипедия, драги зрители, от икономиката, от заетостта е малки средни предприятия. Малки са до 10 души, средни са до 25 души. И то не в България, не в Европа, в Африка, в Австралия, в Нова Зеландия, в Съединените щати. Малките и средни предприятия и средната класа, това беше основата на един щастлив свят, който го терминираха 68-ма година, но продължи до 80-те години на Запад, който ние изпуснахме. Който ние не знаем, живяхме в някаква пропаганда. Хората винаги, когато си спомнят, аз така много социалисти, приятели, миналото, винаги забравят лошото. Помнят доброто. И точно това е една такава носталгия при възрастните хора, води до една такава мъка към социализма. Защо да трябва да има тази мъка към социализма? Има е, защото да... така е направен човек и мен ми е мъчно. Възрастните хора още повече това да го предават на младите хора, те това да го смятат за нещо, което да, наистина е било така, било е много хубаво и добре. Но това, което съм чул... Човека е така. Неговото мислене е интеграл върху времето от това, което е преживял. И стария човек е преживял повече преди и това нещо го е формирало. Хората са адаптивни системи. И от тая гледна точка много малко хора могат да оценят, нали, че ако не е била тази система, същия и да бъдат по-щастливи. Примерно, голяма част от моите познати, и аз съм страдал така, са разведени, защото социализма не ти даваше жилище. Те се даваха, не се купуваха. На едни даваха по три. Деца на активни борци, други спортисти, трети красиви жени и така нататък, други тарикати, работещи в кръчми. А някои хора познавам такива, не топиваха без жилище, няма семейство, няма личен живот. Социализма не ти даваше не да минеш границата, а да я доближиш границата. Отсреща на няколко километра растяха лимони, маслини, имаше друго море, което е прозрачно, имаше друг вид хора, имаше магазини, които бяха пълни. При нас магазините бяха празни и хората, които купуваха, ги гледаха като врагове. Аз съм свидетел как хората от ГДР, когато се връщаха от Полша, на границата поляците сваляха гумите на колите им и ги оставяха на трупчета. А които се връщаха от ГДР, германците сваляха на поляците обувките. Това е антипазарно, античовешко мислене. И за всяко нещо трябваше мисли партията, трябваше мислят едни мастити чичковци, които са отправили ние происход. Голяма част от тях знаеха истината. И я казваха. Истината е. Как грешно е създадено това общество, как грешно е заченато, колко по-лошо е там. Другото нещо, което ще кажа, нали, за тази промяна е как ще се, освен как се променя семейството, ми вече няма бракове. Няма да има и семейство. Но ще бъде като в държавните големите учреждения. Един мъж има много жени, а някои мъже няма да имат жени. Така и в природата. Примерно, две мъжки животни се пият до кръв. Може и до смъртно рядко.
което победи, женските са негови, те тръгват по корабо. Това е природа. Това ще се върне. Няма да е силния. Ще бъде министъра, ще бъде човека с парите. Той ще избира. Ако ти си беден, ако ти не оставаш, няма да ти изберат, защото жената иска да осигури условия за това, което е в нейната утроба след евентуалния контакт. Тя търси сигурността за детето. И тя е права. В древни времена сигурен е бил силния мъж. По-късно е бил хитър и ловкия. Той може да убие, а в днешно време е силен, богатия мъж. А русофилията в България има ли лечение? Това чуждопоклонничество, което го виждаме много често. По принцип, така, аз съм много раздвоен по този въпрос. Ако трябва да говорим за руския народ, не съм русофоб. Мога да кажа, че съм русофил към по-нежната част. Но за руското управление то е токсично и за самата руска държава. Има хора в България, които повече обичат... Те са объркали тези хора. Това, което попитах дълбоко уважаване от мен Валентин Вацев и много зрители ми се сърдят, че го попитах така, че не го оставих да говори. Когато срещнеш учителя, ако ти се яви Моисей в горещия храст, не го слушай. Питай го. Който пита, той ще научи. Който слуша проповед, нищо няма да научи. До сега не е излизала истината за българо-руските отношения. Излиза по такива телевизии, сайтове, други работи. А това неща е русофилията е програмирана в главите на хората, особено на моите и предишните поколения в учебниците. В петък имахме руска телевизия. Нямаше субтитри. Нямаше друга телевизия в петък, освен руска. В 20 часа включвахме новините на руски време. След това имаше филм на руски език и така нататък. Първият език, който се изучаваше в училище, беше руски, а да се учат западни езици, можеха само децата на най-преданите народни синове и дъщери в специални курсове. Ако баща му е агент на държавна сигурност, ако е активен борец или ако е някой много важен, примерно работи в железария или хранителни стоки и дава месо, можеше да поиска от другаря полковник здраве желаев някаква връзка да си бутне детето в алианса или в читалището, където за простосмъртните нямаше места. В определени езикови гимназии от една паралелка 3-4 души не бяха на златни родители деца. Този дух на социализъм... Нека да кажа още малко за русофилията. Нека още малко, защото аз не ви отговорих на този въпрос. Сега, отношението към Русия трябва да е трезво. Не трябва да е лошо, не трябва да е добро. Трябва да се различават хората, трябва да се различават и управлението. Разбира се, хората при такова управление, дори визирам и украинците, които имат такова управление, в някои отношения не са като нас. Ние сме по-добри. Защото така ни се случило през историята. Самия Достоевски казва, че когато той го пише, че когато идват тук да освобождават братята българи и мислят как ще ги изхранват, виждат, че най-бедните българи живеят по-добре от техните помещици, че семейството им е много по-добре развито, че градините си кои, че жената е чиста и скъпа да спретната на фона от това. Така че ние исторически сме имали по-добра съдба от руския народ. Руския народ се случи много извращения. Военната служба била от 25 до 30 години. И мъжете са избивани. Ефектът, който се получава в Украина, връщали са се инвалиди, повредени от война. И това също трябва да го разбираме, защото и те като хора имат друго разбиране. Разбира се, нещата, които са се случвали между Русия и Османската империя, са се разиграли добре за нас, но тук държа да кажа за една голяма измама. 1828 година България в землището си, не в сегашните си територии, е била под турска власт. Русия прави един блицкриг срещу Османската империя и почти стига до Истанбул, така ударението. И в края на краищата се договарят с западните сили, защото Русия печели много и на Кавказския фронт. Не може да вземе Русия всичко, защото другите ще тръгнат срещу нея. Подобно се случи по време на Кримската война. И Русия предпочита да вземе Южен Кавказ. Тя е почти била стигнала на залива Адана, където беше земетресението срещу Кипър. На Русия обещано Първата световна война. Малко, исторически малко време след това да излезе на залива Адана и град Алепуха Алеп също да бъде руски и проливите да бъдат руски. Запада казва, щом взимате това, давате независимост на Балканите. Русия казва, не, сърбите и гърците да бъдат независими.
Но България ни трябва или като губерния, или пък да си остане в Турция, защото Турция тогава е болният човек на Европа. И забравих името на генерала, сега зрителите ще... Просто съм малко превъзбуден. Вече е трета част. Казва: по-кротко, братя българи, и вашия ред ще дойде, да не обърнем оръдията срещу вас. А през това време руската армия е подпомагана логистически, реално с много хора, с храна, с продукти. Всички българи са помагали. Изведнъж Русия оставя България отново в турски ръце. Точно тогава се случва най-голямото етническо прочистване на България за всички години. Сключва се една изселническа спогодба след тази война 1028-29, тя почва 27-ма. И цялата територия, Русе, Силистра, Тутракан, Шумен, Разград, дори е Бургаско, християнското население е изселено с цел да премине Черно море и да отиде в Южен Кавказ. А мюсулманско население от Северен и Южен Кавказ е заселено тук. Разбира се, руската организация никога не е била добра. Тя е разчитала на грубата сила и тези наши сънародници. Остана и в село Кюлевча го има в днешна Украина. Останали са около Одеса, останали са около град Херсон, останали са по пътя за Крим и така нататък. Не са могли руснаците да ги придвижат. Така че една трета, не, но 25% от генофонда на България тогава е променен. Другото нещо, което може да кажем е, че когато са били военните действия, около Иранското езеро, тази епопея, която е много известна, няма да говоря за известни неща, ние говорим за англо-френски войски, трябва да кажем, че има и руски войски. Трябва да кажем и руски войски. Така че Русия е империя. Тя има имперски интереси, ние се намираме много близко до нея. Преди руснаците да завземат Крим, бяха на 800 км. Сега, когато са завзели Крим, са на 400 км. Не го коментирам това нещо, какъв е Крим, що е Крим. Това е много дълга работа, нали? И така нататък. Те са много близко. Османската империя, турците са близко тук, извинявайте. Така че Русия винаги е фактор. И винаги в България трябва да има някакъв баланс срещу руското влияние. И русофилите трябва това да го осъзнаят, но в края на краищата те не могат. Това е като един човек, като е почнал да вика ЦСКА, ЦСКА, не мога да накараш да бъде от Левски този човек. Така са и в политическите си пристрастия. Но това не е хубаво. Е, не е хубаво, но може да бъде излекувано. Но и нашите партньори. Какво е лечението? Нашите партньори, западните, би трябвало да ни помогнат, защото нас ни подариха от съветската сфера на кораба в Рейкявик, в западната сфера. И като ни подариха, обаче те ни оставиха със съветските служби, защото съветските служби и васалните български служби на съветските служби бяха основния гарант за преминаване на това. Тогава те превербуваха съветските агенти, които бяха и български агенти, станаха и западни агенти. И ние така живеем в... Не мога да го кажа, защото думата е мръсна, нали? Политически живот. И за финал, съществува ли и породи ли още духа на социализма в България? О, разбираш, че съществува духа на социализма. Значи социализма, аз съм го дал този пример, идват студентите при един лош професор. Викат: професоре, писахте 120 двойки, вчера ги поправих. Може ли така да направите да няма толкова двойки? Викам: може, колеги. Искате ли да прегледам работите, да напиша средно аритметично и да нанеса на всеки средната оценка? Преглеждам работите, средната оценка е, често си казвам, не лъжа, 3,80. Аз ги лъжа, че е 4,50, им пиша 5. На следващия изпит викат: прощайте, вие сте страшилище, ние сме друго поколение, може ли пак така да направим? И явяват се обаче тогава, те знаят за двойка. Аз им пиша 2,50, им пиша 3. Всеки разчита другия да учи. И разбира се, на третия изпит никой не учи, защото всеки разчита на базата на другите получи тройка. Социализма, това е една химера. И най-хубавото нещо на капитализма е, че използва алчността на всеки. Да го направи на себе си, за децата си, да произвежда. И произвеждайки, и казвам, че това са малките и средни предприятия, над 90 до 99%, той създава блага, които всички потребяват. Ясно. Добре, много благодаря за този анализ. Според мен казахме важни неща и се надяваме да е достигнало до зрителите на телевизия СКАТ. А вие останете с нашата програма и централната емисия новини.